Аз съм Димитър Алексиев и много обичам да се разхождам по места, които вие може би не сте чували досега. Преди да започна, искам да ви кажа 2-3 думи за Българска държавна железница. Тя работи пряко с Национална компания за железопътна инфраструктура и има изградени много наброи почивни станции, както и най-различни бази за отдих на служителите на двете компании. Освен служителите и най-обикновени хора, като мен и вас, могат да почиват на такива места. Но нали, това се случва след записване, ако евентуално има свободни места и е малко по-сложно. Нали. Днес ще разгледаме една от по-малко известните почивни станции, но мисля да задържа за себе си точно коя е тя. Това тук е било входът за автомобили. Не много е останало от него. Сега ще ви покажа и самият път на какво прилича вече. Напукан. Неизползван от много години. Страничната част. Толкова е добро състоянието на този имот, че дори си стоят надписите на металната врата, което се случва рядко. Ето там може да се види, че си стоят бушоните дори. Ето тук е бил главният вход на сградата. Малко е останал от него. Надписът си стои. Детата си стоят, лампите си стоят, има контакти дори. Там е била кухнята, предполагам, че тук е било нещо като ресторантче. Лампите тук са свалени. Ето ги. Част от телевизора. Дворът е огромен. Сърт.
Това е. Обръщаме се. Продължаваме. Всички стаи имат някакъв вид лепенка. Сега ще влезем да погледнем каква е точно. Туалетната дори стои. Какво пише? Има подпис и нищо повече. Ако знаете какво е това, дръснете един коментар, защото нямам представа. Шкаф. Не, по-скоро ни това още един телевизор. Радиаторите ги няма. Ето го и дворът, огромен е. Тук предполагам, че има сакси. Летната е цяла. Тръбата е вече я няма. Мивката е изкъртена. Шкафът си стои. Слизаме да видим какво се случва на терасата. Тераски на там. Раски на там, но е наистина мъничко с прилична гледка. Дори кошът си стои, държа да отбележа, както и четката за туалетна и поставката за туалетна хартия. Толкова запазен имот. Тази стая пак имаме туалетна. Кошчето си стои.
това е частта от към улицата, която е в доста окаяно състояние. И мисли, че няма смисъл да се обикалям, тъй като тази сграда е идентична на другата. Ще се качим горе само да видим какво има. Тук е същото като на долния етаж. Състоянието на този имот може да си направим заключение какво е финансовото положение на БДЖ. Към днешна дата дължи милиони левове към различни банки и най-различни институции, дори и други дружества, тъй като не е успяла да покрие на време разходите си. Точно по тази причина са организирани редица търгове, на които да бъде разпродадено имуществото на българските железници. С това те се опитват да покрият многото си дългове. Частично, разбира се, защото, както споменах по-рано, говорим за милиони. Толкова е зле положението, че се е стигнало дори до продажба на легла, матраци, готварски печки, хладилници, печки за отопление, и това говорим за стара техника. Всичко, нали, няколко хиляди в най-добрия случай ще бъдат изкарани, но просто се е налагало. Освен това, били разпродадени много от транспортното имущество на железницата, както и много недвижимо имущество. Точно това тук е било продадено на търг преди 2-3 години, да речем, но в момента е запустяло, не се използва. Никой нищо не прави по него, но е в доста добро състояние, както видяхте преди малко. Намира се на уникално място. Природата е буквално на няколко метра пешеходно разстояние. Изключително спокойно. Птичките пеят чудесно просто. Надявам се новите собственици да го ремонтират малко, пък и все пак строено е по времето на социализма. Дори да го бутнат и да построят нещо ново, тъй като дори стаите вътре са прекалено малки по днешните стандарти и няма да стане кой знае какво, ако не се събори да се построи наново. Но се надявам те да го направят и да има живот отново. Бих искал да ви напомня, че това е изключително опасно и ви препоръчвам да не влизате в изоставени имоти, колкото и да ви се иска. Наистина, оставете го на нас. Забравих да споменам, че площта на този имот е 6,6 декара, а застроената площ е малко под 1 декар. Цената преди около 2-3 години е била определена между 600 и 1000 евро на квадратен метър. Може да си представите, че това тук е имущество за милиони, което е на практика непродаваемо. Не забравяйте да ударите по един лайк, да се субскрайбнете за канала и да чакате следващите епизоди. Чао от мен и бъдете щастливи! Колко забавно, Чичо Митко до Чичо Митко.